Така, здравейте, момчета! Това е за нашия канал в YouTube Hungry in Sofia, или иначе казано Гладни в София. Искам да ви кажа на екипа няколко доста основни неща, защото ми се струва, че не се разбираме, не си говорим достатъчно и ми се струва, че очаквате по някакъв начин или аз да правя целият маркетинг и абсолютно всичко свързано с него. Не обсъждаме даже никакви, това се опитвам да ви обясня, не обсъждаме никакъв бизнес план, нямаме никаква конкретна стратегия, нямаме даже таргети, които аз се опитвам да поставя и ви казвам, този таргет харесва ли си? Да. А този харесва ли ви? Да. А този третия? Да. Окей, ние трябва да започваме да се направим някакъв потенциален път на действие, в който не да си говорим някакви неща на 2 на 3 криво-ляво и така нататък. Трябва да си направим някакъв път на действие, който да кажем, ето това ще се опитаме да постигнем точно. Нали, смисъл, може всички стъпки да не са такива, но искам да се опитаме да направим така, че наистина да кажем, нали, смисъл, искам да стигнем от точка А до точка Б и да се опитаме да го направим по възможно най-подобния начин на плана ни. И сега, нали, смисъл, нека да покажа малко горе-долу какво имам предвид, с лесна визуализация на това нещо. Аз съм ви пратил там и едни материали, ще ви пратя и още, но нека да започнем с нали, къде сме ние в момента, някъде тук. Какво имаме до момента и тук описваме, нали, смисъл, имаме вече канал. Имаме Facebook страница. Имаме какво имаме? Gmail имаме някакъв. Имаме не е много повече от това в интересния съд. В момента имаме и някакъв Instagram, който не е развит. Нищо не правиме по него. Нали, смисъл, само да кажа, аз не мога да се занимавам с 10 неща. Някой трябва да развива едното, другото, нали, така нататък. Самия Gmail, нали, смисъл, има доста опции, нали, смисъл, може да събираме имейли, нали, смисъл. Това е едни от възможните таскове. Не го препоръчвам за първи, понеже първото нещо, което пише, нали, смисъл, нека да видим по-важното, е някакво целеполагане да направим. Смисъл, първо трябва да имаме някакъв бизнес план, който ние по някакъв начин трябва сега да решиме, нали, да използваме примерно някакъв модел. Нека да кажем, че ще използваме някакъв елементарен, може би Lean Canvas. Който беше най-добър за стартъпи. Мисля, че беше Lean, ако не е някой от другите два най-основни Canvas, но така иначе да си вземем един бизнес модел, да наслагаме, нали, той е с едни кутийки, такива, нали, смисъл, да наслагаме там най-основните неща и така нататък. Тук отдолу имаш такова, мисля, че тук имаш още едни такива, но така иначе как е точно, нали, ще го видим вече в самата схема, но да си направим един модел и така нататък. Едно от най-важните неща, които не се съгласяваме, даже за това нещо не сме направили, и аз смисъл не съм буквално съвсем скоро време ще имаме проблем с това нещо, ако не се позанимаваме с това, защото вие искате да качваме, нали, смисъл, едно от новото неща, нали, смисъл, то е много важно, но нека да го сложим някъде тук, нали, смисъл, той е в съвсем друга, как се казва, съвсем друга категория. И е доказано, че реално погледнато това е много хубаво нещо, но това само по себе си, без другите неща, не ти прави абсолютно нищо, не ти прави играта. Не смисъл, ти хубаво мога да имаш много качествен продукт, ти не съм мога да имаш много качествен продукт, той да има 3 продажи. Нали? Така, че, и то не е въпросът само в това, въпросът е, че ти трябва да го наслагаш, той е хубав продукт, нали? Ти трябва да го позиционираш, нали? Нещо, което на пазара, нали? Ние не го правиме това, тъй факто ние нямаме практически в момента че това не е като са. Така, ние в момента нямаме абсолютно никакво ние нямаме абсолютно никакви елементарни нали, от най-базисните задачи, които трябва да изпълниме, като решаваме какво искаме да направим, поради причината, че ние се опитваме да направим нещо,
което да даде някакви резултати съвсем буквално. Даже нямаме сериозни очаквания точно. Нека да кажем, че има няколко основни модела за преминаването от точка А до точка Б. Първо ние не сме това, което исках да кажа малко по-нагоре, че ние нямаме таргет група много ясно. Нали, говорили сме си, вие всеки път казвате ми, то не е толкова важно, каква не е таргет. Как да не е най-важно, нали, смисъл, това е таргета ни, хората, които ни гледат. В този случай аудиторията е най-важно. Ние буквално сме базирани на аудитория. Смисъл, тя е почти 100% от нашия бизнес. Нали? Ако някога нещо ще монетизираме или искаме, няма никакво значение, някакво спонсор и така нататък, за нас най-важното е таргет групата. Тя трябва да бъде доста, в този случай, задълбочено проучена и съвсем буквално доста специфицирана, смисъл, т.е. ние трябва да знаем доста специфики на таргета, като, нали, смисъл, ако някаква основна група е хората между 20 и 60, да кажем, нали, в този случай ние трябва малко да скъсим този рейндж, да кажем между 21 и 39, примерно. Няма значение, смисъл, защото, нали, смисъл, това е прекалено, нали, това е таргета ни, смисъл, даже трябва да е още по-такова. И тук таргетираме предимно, примерно, male audience, нали. Наблягаме, нали, смисъл, един плюс, нали, и гледаме общо взето да е балансирано, но по-скоро ще наблегнем на мъжката аудитория. От тук нататък, смисъл, какви навици имат, нали, смисъл, на хора, които, примерно, предимно, тук в този случай ще бъде наемни работници след работа, нали, смисъл, в какъв часови диапазон, примерно, които ще гледат уикенд, нали, ние така го правим до момента. Че тук вече малко се разсейвам, стана ми малко трудно да записвам, докато така, че го държа с едната ръка. Плюс от 19 на там, в делнични дни. Нали. Нали, смисъл, добре, окей, нека пак да кажем, каква ще ни бъде първата цел, защото, нали, първата цел, нали, първо, не, преди да сме я посочили, но нека да посочим, първата цел е да си монетизираме канала, според мен. На български го пиша. Монетизиране. Нали, което какво означава, какви са реквайрментите за това, гледаме. Много е лесно, трябва ни, доколкото помня 1000 часа или не знам, някакви часове беше гледане. То не е даже такова, ами е hours watched или нещо от този род. Така го пиша. Да трябва общо минутите на всички, които са гледали канала ни, да е не по-малко от, да кажем нещо от сорта на 1000, ама това трябва да го проверим пак, може и да беше малко по-малко, може и да беше around there някъде. Така че и 1000 сабскрайбъри. Значи, тук сме много далече, тук да кажем, може и вече да сме го достигнали, ако е наистина 1000 минути. Някакви часове беха със сигурност, ама не съм убеден. Така или иначе, не смисъл, тук казваме. И сега първо на първо сме се разбрали, ние най-вероятно. Това все пак е някаква базова цел, трябва да я постигнем в някакъв момент. Ако много не се фокусираме върху нея, трябва да се фокусираме върху някаква друга. Нали? Смисъл, първо на първо имаме да си направим, нали, това да го представим като стартъп. Това изисква доста неща. Смисъл, тук ще ми трябва вашата подкрепа доста сериозно. Дали ще учредяваме фирма, дали ще бъде на мое име, нали, смисъл, тук има прекалено много варианти. Нали, от тук нататък вече имаме, нали, конкурси и така нататък, нали, някакви компетишъни. И то нямам предвид конкуренция в този случай, ами, нали, competing for sponsorship, нали. Трябва да, т.е. тук са конкурси, състезания, даже ще го напиша competitions, нали, най-различни видове, нали, там евенти, нали, смисъл и така нататък, обучение също така,
това става дума нас да ни обучават на някакви неща, какво не правиме, обратна връзка някакъв от експерти. Значи, разбирате, ако тръгнем по този път, тук са сериозни, трябва да си има някакъв капитал, не знам смисъл, само за да започнем, може би така 1000-2000 лева, трябва да можем, нали смисъл, за най-основните неща, защото тук за самата фирма е 50 лева. За да се такова, нека да имаме някаква каса там, колко ще сложим каса, да имаме някакви 200 лева, примерно, за крайни случаи, не знам, за да може да си поръчаме храна, ако нямам никаква представа, често казвам за какво ще бъдат, ама нали смисъл да караме, айде да сложим фигуративно 250 лева, все пак нали смисъл да имаме някаква каса, плюс да сме си учредили фирма. Това е минимума на минимума. Нали, от тук нататък нали, смисъл само самите изисквания, които нали, какво не отговаряме и така нататък, да си ги направим тези неща, нали, смисъл да сложим още 1000 лева отгоре, така че нека да караме, че нещо от сорт на 1250 лева, така че може и за по-малко да се мине, но това е един път. Между това е първи път. Нали, смисъл правиме си фирма и започваме да разглеждаме проекта като фирма. Нали, не сме стигнали до там. Имаме някакъв втори път, примерно, който не сме обсъждали никога, да си направим някакъв уебсайт. Ще сложи веб. Нали, от тук нататък започваме да бутаме. Тук са доста повече. Примерно 5-10 хиляди лева. Не, сериозно, за да, нали, го така, доста такова, за да бъде красив, хубав, нали, да отговаря на всички изисквания, някакъв уебсайт, който вече от тук нататък може да има някакъв, примерно, мърш, който са някакви тениски чаши и така нататък на гладни в София и прочие. Сега това няма смисъл да го правиме. Първо трябва сайта, преди мърша, нали? Смисъл, трябва да се направят някакви, най-вероятно някакви продукти, смисъл, такива, дали ще бъдат интелектуални продукти, някакви кулинарни книги, не знам, нали? Смисъл, но тук е хубаво, нали? Смисъл, когато се вкарват, нали? Смисъл, все пак някакви пари да направят някакъв адекватен сайт, защото нали, то може да се направи за 200 лева сайт някакъв и може би е хубаво да го направим. Смисъл, нека да сложиме някакви, тук минимум 100-200 лева, някой приятел да ни направи някакъв сайт, нали, смисъл, или ние да си направим някакъв сайт, окей. Това е хубаво така иначе да се случи в някакъв момент. Не е абсолютно задължително за YouTube канал, но като цяло е хубаво. Добре, така че нали, смисъл, тук трябва да има някакви продукти вече, които да продаваме, защото практически нашия контент не може пряко да бъде продаван и даже малко се чува дали мога да бъде монетизиран в този случай, защото използваме, вече сме казали някакви неща, които имат authority rights и практически ние не си продаваме нали, някакви конкретни продукти и не продаваме самите клипове, но пък за сметка на това, ако монетизираме канала, това означава, че ще получаваме приходи от него, което не знам дали не е това, което правим в момента извън политиката, така че трябва да го проучваме, но това е съвсем друг въпрос. Така или иначе имаме да си направим бизнес, нали, стартъп някакъв, да си направим сайт и да започваме, като тук в случая все още не е нужно преди да отчетем някакви доходи, нали, смисъл много е важно как ще отчитаме доходите, нали, смисъл, но така или иначе не е абсолютно задължително в самото начало ние да имаме всичко това, нали, т.е. става дума, не е задължително. Трябва да започваме, иначе казано, от някъде счетоводството може да дойде и по-късно. Нали, смисъл. Важно е то, нали, тук направено така одити някакви, нали, смисъл, счетоводство като цяло трябва да има, но не е задължително да е на този етап, нали, смисъл, не може в началото, ако са и някакви много къси парите, нали, смисъл, може малко по-късно да го направим това нещо. Окей, обаче, нали, да отидеме така или иначе някаква трета опция. Какво можем? Направо да си търсиме това, което нали, обсъждаме генерално, в смисъл да си търсиме спонсор. Ами това, понеже е малко по-хаотично и ние сме се спряли горе-долу, май доколкото разбирам, на това. Обаче тук направо ще си го напиша малко по-хаотично е това, нали, смисъл много хора казват мечти за спонсори. Защо? Ами защото, значи това е нещо, което наистина буквално малко или го имаш, или го нямаш. Ако го имаш още от самото начало, супер. Ние можем да вземем, примерно да речем, на смисъл, тук имаме някакви неща, които може да вземем, по принцип и то по-скоро ще бъде към другата фирма Light Griffin, обаче може да вземем печат от Софийския,
нали, което е някаква форма на спонсоршип, само да кажа. В смисъл, т.е. иначе казвам, слагам си, то по-скоро е на легитимация, по-скоро това е, как се казва, гласуване на доверие. Нали. Не, така че не е точно спонсоршип, но влиза в голямата графа, нали, в голямата категория спонсоршип. Така че това хубаво ще го вземем, обаче това може би ще ни направи повече аудитория и по-легитимна. Чай сега, аудитория. Така, окей. Обаче това не е такова. В смисъл, окей, ние нямаме в момента някакви конкретни такова, някой да ни спонсорира. Значи, знаеме кой, нали, смисъл някакви такива, можем да видим и от тук нататък смисъл това е супер трудно. Това е може би по-трудно от всичко останало, поради причината, че ние не мога, тук това е в откритото море сме се пуснали и може нещо да стане. Значи, вие практически до сега, как разбирам плана ви, нали, смисъл, вие искате да, нали, тук да се фокусираме върху качеството на продукта и оттам нататък може би някакви евенти, запознанства и така нататък, нали, смисъл relations ще напиша направо. Нали, някакви такива тук 1, 2, 3, нали, смисъл, тук ще го отделя име това от другото, нали, смисъл, което да доведе, нали, смисъл, буквално до някакъв спонсоршип. Ами, момчета, ако това ще правиме, само да кажа, ако това ви е, защото до сега така съм го разбрал, ако това ви е целта, нали, смисъл, че показвам от другата страна на камерата, ако това ви е целта, аз не съм много сигурен, че в смисъл, аз ще участвам, а не съм сигурен, че мога да направим някакви приходи, когато и да е смисъл. Това е стреляне на сляпо, буквално. Стреляне на сляпо. Увеличаваш това, па някой ще забележи, па ще спонсорира. Ами може да стане, може да не стане. Това е изобщо, нали, смисъл. Значи аз в моят основен спонсор, който е на моята компания, не съм си го намерил по този начин. В смисъл, били са сложни срещи, запознанства, нали, смисъл, участие пак в конкурси, смисъл, по-скоро е било нещо от сорта на стартъп, защото ние тогава бяхме бизнес, даже не бяхме стартъп, бяхме вече установен бизнес с някакъв доход и така нататък. Тоест имахме, емпирично можеше да се провери, че нашия бизнес е сериозен, също така работихме с доста компании, имахме, нали, в този случай имахме някакъв сериозен, тук някъде ще го пиша, партнершип. Защото работихме с изключително огромна част от фирмите тогава, които бяха на пазара. И то буквално сме имали проекти, поне в някакво отношение с тези фирмите с Entertainment. Нали? И то, между другото, че наистина малко трудно така, като се говори. Ние пак сме, не знам, не го писа правилно, това абсолютно не е такова. Така иначе, във фирмите с производство на подобен вид продукти. Така че, разбира се, не всички, тук ставаше дума за музика, ставаше дума за конкретни проекти, по-скоро, нали, имахме си конкретна аудитория, имахме си конкретна среда и така нататък. Постпродукция беше нашето, но пак имахме с много студия, с много хора като цяло, много фирми, много компании, имахме някакъв вид договор, дори да не са били всички формални, ние имахме сериозно, нали, бяхме наблегнали на това. Легитимна фирма с партньорства, от тук нататък нали, се вижда самия продукт какъв е, какво предлагаме, смисъл, и то беше да караме тук по таскове, нали, смисъл, с сценоразпис, нали, смисъл, не така, прайс лист направо ще напиша. И човек може да си прецени има ли смисъл. От тук нататък, нали, преговори, там най-различни видове, пак казах, митинги. И такива някакви, нали, примерни такива сме имали, как се казва, потенциални спонсори, т.е. спонсорирали са ни еднократно и така нататък някакви такова, нали, ще се харесваме или няма ли да се харесваме, ще се получат ли нещата, на тях каква е доходността, какво печелят те, какво печелим. Ние накрая се намерихме един голям американски спонсор, окей, нали, смисъл, за сега сме добре, все още те ни спонсорират. Но въпросът е такъв, че първо не е най-гениалното това, което направихме, доста се, нали, облигейтнахме с тях. Направо ще го гледам и в екрана. Нали, това са си вече някакви неща, които е риск на професията. Трябва да имаш
Ам... Ти... Това е така. Окей, трябва да нали, смисъл, буквално да поемеш тези рискове. Ами, нека да кажем, че нали, смисъл, ако трябва да сме абсолютно обективни, тук на където клониме, ако ние не започваме да имаме поне някакви варианти, значи в момента нищо не правиме, това се опитвам да обясня. Това може да продължи така с години. В смисъл, така както нали, приорити, винаги е quality е приорити, винаги надеждата е някакъв спонсор да го забележи. Не ходиме, нали смисъл, пак ви казах, тук трябва да се ходи много по евенти и така нататък. Но това ти е съвсем първото нещо, което правиш след като да увеличаваш product quality без никакъв маркетинг, защото нали, смисъл, тук един от основните варианти също така ще го напиша като отделен, въпреки че не е смисъл, нека да кажем, че стартъпа и сайта не са легитимни начини за нали, придобиване на аудитория и за някакво монетизиране, но нека да кажем, че просто можем да направим малко по-софистициран маркетинг с специалисти тук, нали, смисъл. Нали, с експерти, специалисти, консултанти, и така нататък. И да се опитаме да популяризираме канала, за да достигнем до първия main target, нали, смисъл до точка Б, иначе казано. Това ще ми е трудно на екранчето, не е чак толкова трудно, но малко с посоките се объркам. За да стигнем поне до тук. Добре, не? Така ще ми е по-лесно. Окей. Нали, да стигнем до монетизация на канала. Нали? Посредством някакъв малко по-софистициран елементарен маркетинг, който ще ни отнеме сигурно няколко стотин до няколко хиляди лева, но да речем от 200-300. Айде да кажем от 200 лева до, примерно, да речем 3000 лева. И с това говориме, смисъл, аз лично предлагам да направим това нещо поради причина, че на първо време, защото така не, че то това ще доведе до другите неща. Тоест от тук нататък може да се опитаме да, нали, смисъл, може би това е първото, това е второто, да направим стартъп. След това да направим някакъв сайт, вече като имаме някаква концепция или обратното. Първо това, после сайта и вече като имаме пък цялото да направим вече и фирма. И е хубаво по принцип да, нали, Гладни в София да не е само за храна или поне ако е за храна трябва да се включим доста неща. Аз не съм много голям специалист в храната, нито пък съм най-големия почитател на храната, така че не харесвам я, но не чак от такава степен. Доста други приоритети имам в живота и наистина съм бил винаги на принцип яж за да живееш, не живееш за да ядеш, така че не смисъл. Малко е скандално спрямо мене, защото нали, аз съм предприемач, наистина буквално винаги съм гледал да ям екобио, нали, колко се може по-качествена храна, по-полезна. И горе-долу до това се свежда моя опит с ядене и храна. В смисъл готвя, в смисъл наистина обичам да си правя неща сам и до там някъде, смисъл. От тук нататък вече нищо останало от тук нататък не е чак до такава степен свързано с не знам, не, пак казвам, не смисъл няма да отида примерно в друга държава, просто за да пробвам някакво ядене. В смисъл, като отида в друга държава, може да пробвам някакво ядене. Правил съм го, нали, пообиколил съм Европа, нали, тук там съм бил и на други места, в Япония съм бил, нали. Тибет, окей. Примерно в Тибет, аз често нямам спомен, нали, аз съм ял някакви местни, нали, изкушения, така да се каже, изкушения, нали, смисъл местни храни направени по местни рецепти. И си ми се сторили някакви много готини. Имаше едни много особени такива, като хлебчета бяха много приятни. Не бяха като китайските дъмпълсти, как се казаха, те, нали, пичиците пълни с някакви неща. Добре, окей. Така или иначе, попътувал съм, хапнал съм в Ирландия, имаше много готини, интересни госби. В Шотландия, може би, едно от другите места. Изобщо острова, смисъл, е доста интересен в това отношение. В Англия също с техните местни пайлове. Също е доста интересно, но общо взето може би там най-ми е било така
екзотично интересно. И Япония със сигурност, но Япония някакси често казвам има някаква бегла представа за какво се случва в Япония, просто там е на доста по-високо качество, защото тук честно казвам ние имаме интересни са да азиатската кухня, съм забелязал, включително индийската е по-застъпена някакси, тук има доста така добри ресторанти в това отношение и придобиваш представа какво ядат там в по-добрите места, обаче пък там качеството е много по-високо, наистина. Но, както и да е така, иначе, ние за това се опитвам да обясня, че ако отида някъде, да, ще пробвам храната. Но няма да отида някъде, за да пробвам някаква конкретна храна. Така че, нали, смисъл, за мен храната е малко нали, втори приоритет, втора база. Никога не е било първа, никога не е било на първо място, никога не е било моят приоритет. Така че, нали, смисъл, аз лично нямам толкова голяма експертиза в това отношение, даже включително някакъв бизнес нещо да обясняваме за предприемаческата инициатива, най-вече мотивиране и така нататък. Смисъл, това е нещо изключително, което правя в момента. Пиша по темата в момента и също така се занимавам доста сериозно с нея, като ще записвам най-вероятно в скоро време и PhD съвсем скоро тези месеци, живот и здраве, в най-вероятно геймификация или нещо подобно, но ще бъде по някакъв начин свързано с икономическата наука, може би по-скоро някъде към маркетинга, така че маркетинг менеджмент, така че най-вероятно ще бъде геймификация поради причина, че това е магистратурата, която практически завърших съвсем скоро и така много ми хареса също така. Но това е друг въпрос. Гайс, нали, това се обясна, нали, нека се върнем към това, нали, така че маркетинг, нали, който съдържа различни компоненти. Ние може да се опитаме да направим, в смисъл да започнем от някъде, нали, това да бъде началото на маркетинга. Нека да започнем с фри маркетинга. Ние вече сме започнали с Роската да правим някакъв фри маркетинг, ами той не може да достигне много повече от това, което сме направили. Нали, смисъл, към това, което правим в момента. Обаче всеки може да си проучи и да каже, добре, трябва да правим това и това. Включително, ако искате, нали, смисъл, може да съберем един ден, нали, съвсем буквално да преценим какви таскове искаме да правим, какви условия, нали, смисъл, какъв таргет имаме, нали, смисъл, защото това е пичове нещо, което вие някакси не искате да правим. Целеполагане. В смисъл, трябва да има някакви конкретни, ясни, точни цели. Цели. Точни, пак ясни, изпълними. И като кажем, ще поканим графа в шоуто да участва и да си хапне с нас, ми може и да е потенциално, но като кажем, нали, смисъл, гост. Някой. Например, нали, смисъл, просто го дава като пример, защото ние сме общи познати. И, нали, смисъл, имаме, примерно, да речеме, някакъв дедлайн. Нали, то трябва да имаме повече гости. 1, 2, 3, нали, смисъл там Спенс, тук в този случай говорихме някакви хора, които живеят ли са живяли в квартала, някъде около Лозенец поне, или там са се подвизали доста, нали, смисъл пак имаме някакви общи приятели, или Спенс включително сме го познали, така да познаваме в смисъл от бара, нали, смисъл така, че генерално, който имаше в Лозенец, така че, нали, смисъл, да, възможно е, няма значение, смисъл, нали, има някакъв шанс да се навие някой от тези хора, но генерално тук започваме, нали, смисъл, някакъв план, нали, смисъл, тук вече трябва да се свържеме с човека, да му предложиме, нали, пак, нали, са тези хора, двамата, примерно, нали, те нямат чак толкова общо помежду си. Естествено имат музиканти на друго, трето, пето, но съвсем различни примерно аудитории, съвсем различни хора, но пък в крайна сметка храната е нещо универсално. Нали? Затова е едно от важните неща, за които сме се направили канала, че наистина всички ядат. И в крайна сметка, по принцип, това са някакви двама потенциални гости, дето във времето може да се случи. Да, и двамата да участват, да се вика. Това не са непостижими цели, ако се поставят като по някакъв начин. Някой може пряко да ни откаже, двамата може пряко да ни откажат по-отделно, ли, естествено. Нали, може един да ни откаже, може един да се забави, така нататък. Обаче има някакъв дедлайн. Казваме, нали, смисъл до края на годината, примерно, ще сме поканали този. И целта ни е, примерно, да поне двама от тях да дойдат. И дали някой ще покаже рецепта, дали ще си поръчаме takeaway, дали каквото и да е, нали, смисъл, дали ще отидем на някакъв ресторант, дали ще ни препоръча някакви неща, дори даже ще им направим нещо като подкаст, ще си поговорим за храна с човека. Няма значение колко време може да ни отдели също така, това е изключително важно, смисъл, това са все пак хора на бизнеса, които имат ограничен нали, капацитет от свободно време. Така че, в смисъл, имам супер много въпроси. И ако си отговорим на някои от тях,
да кажем, нали, смисъл, не мога да сложим всичко на една карта, ами той един човек ще трябва да дойде и оттам нататък всичко ще тръгне. Нали, смисъл, трябва да, пак да кажем, да сложим примерно 10 такива личности, които искаме да дойдат. Ние вече сме сложили няколко приятели, които ще участват, които имат определена популярност. И сме се разбрали вече, да, при първа възможност действаме с тях, окей. Нали, това е някакъв план, не е толкова лошо, нали, защото прибавяме част от аудиторията им, примерно, да речем, те ще ни ще ни популяризират, но нали, това няма да е най-вероятно чак толкова фундаментално за канала. Ние ще видим, нали, смисъл, супер. Това е първоначална супер стъпчица, но това практически не е стратегия, това е някакъв краткосрочен план, който може да даде някакви краткосрочни резултати. В най-добрия случай, нека да кажем, че ще постигнем няколко процента надграждане на това, което има в момента, което пак казвам, като гледане и лайкове към момента не е толкова малко, но пък сабскрайбъри ни трябва доста още, смисъл. Трябва ни още 950, там 940 или няколко от 1000, нали, за достигането. Имаме 56 или нещо второто, последно като проверих. Така че, нали, смисъл, това е съвсем друга цел и не можем да разчитаме, че примерно, ако имаме 2-3 доста колоритни гости, даже да кажем, или повече, 10 даже, ще достигнем до някаква огромна промяна в това. Поради причина, че контента е по-важен и това, което предлагаме. Пък предаването ни в крайна сметка не е базирано на това да правим подкаст с известни личности или каквото и да е друго, ами да оценяваме храна по някакъв начин. Нали, това е съвсем друг контент основен, така че това се опитвам да обясня. Да, можем да започнем, вече сме няколко гости подготвили и така нататък, но ако приема да речем, кажем, айде, Спенс, нали, смисъл, ще почваме да го каеме, нали, смисъл, той ще каже ми, мога, не мога, ако кажа, не мога, не искам, нали, смисъл, ясно. Ако каже, примерно, може, обаче, не знам, примерно ще мога между септември и октомври, или ще мога пичове, ама само други ден. Нали, смисъл, така не, че ако е други ден, това е хубаво, защото нали, ще организираме там, ще направим сетъп и така нататък. Колко време, половин час, добре, няма проблем. Всичко ще бъде готово, нали, смисъл, чакаме го. Идва, поговаряме с там нещо, има някакъв контент с храна. Окей, готово, но така не, че смисъл мога да нали, смисъл ще мога между септември и ноември, примерно. И нали, в този случай ние трябва да сме готови, че това може да не се случи. Ако да кажем, че от тук нататък ще сме се разбрали колко е удобно, кога и така нататък да проверяваме, нали, смисъл, кога може да се случи това нещо и дали. И в крайна сметка, примерно да речем да има някакъв последен, най-крайен срок, в който примерно може да караме, нали, смисъл, добре, това не се случи в този дедлайн, така че нали, ще бъде супер, само че нали, смисъл, ние не можем да разчитаме, по принцип не можем да разчитаме на подобен хепанинг. Тоест, смисъл, пак казвам, това е много хаотично. Дори да имахме някаква сериозна база от, примерно, да речем, приятели, които са готови да участват в предаването, нали, както, примерно, на Ралфи и Бисо, нали, предполагаме, че това са приятели, които лесно можем да достигнем и те ще участват, дори да има някаква сериозна база, пак нали смисъл това, ние не можем да отговаряме за времето на хората, т.е. кога те ще успеят и така нататък, ние не можем да сме абсолютно сигурни, така че трябва да имаме някакви 20 на човека, които, примерно, да речем, ако това ще бъде някакво... Но това основна цел ли ни е първо да кажем някакви известни хора. И пак просто го казвам, защото миналия път си го говорихме. Тоест, прекалено много неизвестни, пак трябва да се разграфи по някакъв начин, да се вкара в някакви рамки това нещо, може ли, не може ли, ще разчитаме ли на това, няма ли и така нататък, до каква степен и ако не се случи в определен период от време, се фокусираме върху някаква следваща цел, защото и в този случай не трябва да чакаме пък през това време, трябва да си правим абсолютно всички други неща, затова казвам, ако ще са известни личности, ще трябва да са 10 и ще трябва да започваме да търсиме, да видим изобщо възможно ли е в рамките на няколко дни. Максимум. И така. Но силно не препоръчвам, по принцип се оплетох, защото силно не препоръчвам да правим това, което нали, да приоритизираме само качеството. Качеството е важно и винаги трябва да се приоритизира, но важното е какво се прави отделно от това в същия този момент. Нали, смисъл. Така че качеството и оттам евентуално някои спонсори и така нататък. Нали, смисъл, тук сме си говорили, че World of Tanks и някакви подобни спонсорират много подобни предания. Можем да видим requirements, примерно.
и така нататък, какво, нали, се изисква, за да те спонсорират, нали, къде трябва да кандидатстваш, нали, каква бланка трябва да попълниш, нали, смисъл, трябва ли да имаш фирма, трябва ли да отчиташ доход и така нататък. Най-вероятно все нещо от тези неща трябва ли да бъдеш монетизиран, в смисъл, така иначе трябва да получим някои от тези неща и трябва да си направим вече накрая, смисъл, идеята е така, че нали, плана ни трябва да бъде, нали, смисъл, примерно, първо, какво, няма да че, да кажа нещо. Такова, първо правиме сайт, популяризираме сайта. От тук нататък отиваме към, нали, смисъл, комбинираме сайта с YouTube и тук вече вкараме всички други там TikTok и Instagram и така нататък, нали, смисъл, за да имаме възможно най-голяма аудитория. Като имаме тая голяма аудитория вече, казваме, нали, смисъл, отиваме в едни други конкурси, нали, направо ще го напиша на български, в които, нали, заедно с други подобни стартъпчета, нали, или съществуващи вече концепции, които по някакъв начин функционират, започваме да се опитваме да се класираме за спонсоршип. И пак аз не наблягам на спонсоршип, защото до такава степен нали, това е като резултат целен. Защото толкова аз искам да се случи така. Аз съм го предложил, нали, като опция, но аз не държа толкова много да е на спонсоршип. Нали, по-скоро вие, нали, ето, че така искате. Това са вече почти час, така че ще го спирам там. Добре, 36 минути до момента. Почти 40 минути. Айде, ще го дообсъдиме, но искам това да го направим стъпка по стъпка, защото не мога ми кажете ми, той цака разбира от маркетинг. Вие разбирате ли, пичове? Ето само това исках да кажа. Нали? Последно нещо, което казвам, тук между точка А и точка Б ще го опиша, че ако примерно да речем канала ни, продукта и така нататък, с цялото му качество, което, нали, не е over the top и може да стане по-добре, ама това толкова ли е важно към този момент, защото то трябва да се качва с времето и включително, нали, смисъл тук, за това помагат всички други неща, които трябва да се правят, да се качва и продукта с времето, нали, качеството му, защото в интерес наистина в момента не сме окачили супер, но всеки път е малко по-добре. Е добре да няма, ние можем да снимаме и 500 клипа, докато е по-добре и накрая да имаме 200 сабскрайбъри. Какво? Защото съм виждал такива канали, между другото, и всеки от вас е запознат, ако искате, мога ви намеря някакви. Така че ако това е продукта с quality-то му, значи, в смисъл, целият свят ако говорим от икономическата перспектива, нали, смисъл, целият свят на това нещо с маркетинг, в пазара е нещо от сорта, не е това. Вие не мога ми кажете, нали, аз ще се занимавам, нали, ние ще се занимаваме двамата с ето това нещо, а пък Ицака се занимава с това нещо, ама ние и пари, нали, смисъл, сега не сме предвили за това, защото той Ицака се занимава с това нещо. Не става, смисъл. Това е нещо, което искам да ви кажа. Най-вече. Ето, това е продукта, нали, смисъл, той е толкова важен от цялото, ако говорим за някаква монетизация, някакви приходи, някакъв профит от това цялото нещо. Нали, толкова от цялата база, от целия свят на продукта, на контента, на идеята и така нататък, на бизнеса, практически. Айде, това ще бъде бизнес. Целият бизнес, нали, смисъл е продукта, е толкова. Нали, защото то може да се окаже, че ни гледат предимно момичета от 18 до 23, нали, в този случай се окаже, че това шоу е ирелевантно, нали, смисъл в този му формат и мога да направим някакъв друг продукт, който е по-голям от Hungry in Sofia, се казва по съвсем друг начин, няма значение. И той да бъде тук позициониран, да бъде по-важна част от бизнеса ни, естествено тогава ще се качи и бъбъла, нали, смисъл, защото ще има още много какво да се работи и прочее. Тоест, нали, смисъл, това в момента си е една точица
от бизнес и ние си бъцкаме в тая точица и за момента горе-долу това правим. Аз се опитвам да правя някакъв маркетинг, обаче го правя на посоки поради причината, че ние не сме обсъдили, и ето това ми е молбата, да обсъдиме някакъв бизнес план и по-скоро някаква бизнес стратегия. В смисъл, цялото нещо, за което моля е някаква стратегия. Ето това е. Благодаря ви, пичове. Искам ето това. Добре. По-краткосрочен план, бизнес план и някаква стратегия дългосрочна. Откъде ще минават нещата, какво ще правим и така нататък. Не мога да се ориентираме 5 години. Нали, смисъл, не мога да се ориентираме, че нали, от няколко месеца качествено започваме поне да качваме, качествено започваме да правим такова. Евола, нали, случва се, добре, браво, това е нали, първа стъпка. От тук нататък трябва да започваме доста по-сериозно да наблягаме на другото. Защото рано или късно, ако продължаваме така, ще се демотивираме, защото няма приход, няма да се получи, много няма да се увеличи базата. Всичко, което е направено до момента, от това, което се е случило с самия канал, е маркетинга, който ние сме направили, който е безплатен маркетинг и може да даде малко по-добри резултати, отколкото това дава в момента, но да караме максимум двойни, което пак няма да бъде задоволително, така че ако примерно след 2 години, в смисъл продължиме да се занимаваме, продължиме да качваме, не се отказваме и прочее, да, ще може да се увеличи малко. 4 пъти, 5 пъти. Пак казвам, това е абсолютно недостатъчно, нито доход ще правим, все още ще имаме от това нещо и така нататък. За да избухне канала, нали, както се казва, това изисква съвсем други ходове от тези, които правим в момента. Това изисква много повече, трябва да има някаква видимост, трябва да бъдем по някакъв начин подложени на светлина и хората трябва да започват да ни виждат и да ни разпознават. Трябва да сме разпознаваеми. Т.е. като някой чуе Гладни в София, да се сече за нас. В първо време, нали, смисъл е като види някакъв хамбургер, да може да се сети за Гладни в София. Като види, не знам, някаква, примерно да речем, някакво реномирано в някакво реномирано заведение някакво така готино, финно ястие, нали, смисъл пак да може да се сети за нас. Нали, смисъл ние трябва по някакъв начин някакви послания да сме кодирали по такъв начин, че да може да бъдем по някакъв начин асоциирани с важни в нашия бранш, наша сфера, нали, няма значение събития, в този случай продукти или каквото и да е друго. И в този случай емоционални, чисто емоционални, психически, нали, смисъл, асоциации и така нататък, и изобщо чувства и така нататък. Трябва канала ни да подбужда някакви емоции, да има някаква връзка, емоционална връзка с аудиторията и всеки, който го е чувал само това предаване или го е гледал или каквото и да е друго, да може когато чуе или види или нещо такова, да се сети за нас. Нали, това е само, говориме за нашата аудитория и евентуално тези покрай тях, които са го чували. И така с времето, нали, може да си представите, надявам се да съм достатъчно ясен и изчерпателен, с времето, нали, смисъл да приемем, че повече и повече хора ще опознават, нали, смисъл нашата мисия и така нататък. И така вече в някакъв момент може да имаме адекватна аудитория, която да може, нали, смисъл този канал в крайна сметка не само да си губиме времето, нали, смисъл и да се забавляваме, ми вече да може да има някакъв профит. Тук нататък следят социалните каузи. За какво се бориме? Мисля, аз лично искам да, нали, едно от първите неща е да се боря за здравето на хората. Смисъл, когато хората да ядат по-качествена, по-полезна или поне по-малко вредна храна, като тук бих вкарал, нали, в преданието nutrition facts и така нататък и така нататък и така нататък. Аз наблявам пак казах, на полезната храна. Смисъл, значи дори толкова до такава степен, примерно да речеме, смисъл изчистването от мазнини и така нататък и така нататък. Това също е много готино, но примерно не бих наблявал чак до такава степен, защото не съм толкова голям разбирач по никакъв начин от диети, които са свързани по-скоро с естетическия вид на тялото в крайна сметка, въпреки че този естетически вид в крайна сметка гарантира почти със сигурност и здраве, нали, зависи вече там да няма тежки химии или да са в умерено количество по такъв начин, че тялото да може да ги възприеме. Така или иначе, нали, и тежки химии става дума, нали, почти всички нали, там как се казва, стероиди и така нататък, всички от този вид, нали, анаболи, стероиди и прочие,
Нали, това имам предвид по тежка химия. Дали е наистина толкова тежка, вече нали, това е релативно. Всеки може да си има своето възприятие, но пак казвам, дори тези неща могат да се употребяват в днешно време с умерено и да се балансират с нали, нуждата там на организма и така да може тялото да го приеме много добре и всъщност даже да осигурят по-дълъг и по-качествен живот, отколкото на хората, отколкото ако примерно просто не са имали никаква диета и никакъв режим, нали, смисъл. Така че всичко може да бъде правилно по правилен начин. Идеята ми беше така, че нито разбирам от тези неща, нито пък разбирам до такава степен от нали, body sculpturing. Но разбирам пък за сметка на това здравословно ядене и наистина съвсем буквално някой един от моите мастери в едното бойно изкуство, в което съм я самия вече 5 дан, е в момента на 98 години. Жив и здрав. Японец е, в Япония се живее и човека е в перфектно здраво. В перфектно здраве, не само, ами продължава да се занимава с това бойно изкуство, продължава да прави спаринги, продължава да има участие на различни форуми и така нататък. В смисъл, човека си е, както казах, в силата си и надявам се, възможно най-дълго време, ако може и завинаги така да остане, в смисъл спрямо неговите, разбира се. Желание, това е човек, който е посветил всичко на това бойно изкуство и генерално няма семейство поради тази причина, нали, смисъл има семейство практически на брат му, което приема и като свое. Той е, разбира се, фамилия, но Садом не е създал лично семейство, не е създал деца и така нататък. Имал желанието, просто никога не му е било приоритет и не му е останало време. Така че, нали, смисъл, не е само той, на 67 години е един от другите ми треньори, който продължава да е в идеална форма, пак в смисъл, той изглежда на 50, примерно, и нещо от този род, може би е в върха на умението си в момента. И също така познавам изключително много хора на над 50 вече пък, които са в свръхформа, мисля, че тук и вие всички познавате такива. Така че, нали, смисъл, да, за продължителност на живота и по принцип за правилно здравословно хранене, да, за body sculpturing не е от такава степен. Така че аз примерно искам да допринасям първо с тази стойност в живота на хората, защото мисля, че имам какво да кажа. Вие какво искате, какво можете и така нататък да допринесете по този начин. Другото, тук нататък вече други социални каузи. В смисъл, хубаво е, нали, ако отправяме профит, да застъпваме някакви сериозни неща. В смисъл, примерно да речем тук в България имаме изключително много домове за сираци и прочие. И е хубаво, примерно, да речем, наистина, буквално има гладни хора, поради причината, че тук вече има и с нашото, нали, на нашето име, нашето заглавие, нали, смисъл, дали ще стане бранд или е той е някакъв вид бранд, така не, че вече дали ще се установи на пазара и дали ще го направим по начин, по който да е икономически обосновано, нали, вече ние ще си решиме. Нали, легитимно, така да се каже, но така не, че дали тези послания ще се нали, смисъл, дали ще бъде това, дали ще се опитаме да помогнем на хората в нужда, които наистина са гладни, защото мисля, че това е доста адекватно и някакси се връзва наистина и да правим наистина неща, да правим дарения, да организираме каузи, даже включително фъндрейзваме, естествено при това трябва да, нали, бизнесът да достигне до някъде, но това са социални каузи, които можем да подкрепяме още от сега. И от сега не можем да направим кой знае какво, нали, може да направим only that much, както се казва, колкото можем наистина, колкото ни позволяват средства. Но идеята е, че с времето и с нали, установяването на този бранд на пазара, е хубаво вече да сме помислили каква ще бъде наша социална отговорност и за какви каузи всъщност ние се борим, защото ако е, нали, пак казвам самото забавление, да се върнеш от работа, път да гледаш нещо, път да огладнееш, нали, да ти стане малко по-приятно и така нататък, това е основната стойност, която доставяме и всеки си има своето мнение, за мен не е достатъчно това нещо. Все пак мисля, че трябва да допринасяме малко повече за някакъв вид развитие, за някакъв вид подобрение на нещо, поне на няколко неща или поне на едно голямо нещо. Така че не е смисъл, това е друго нещо, за което да помислиме. И общо това изчерпва нещата, които в момента искам да кажа, иначе по принцип трябва да задълбочиме, първо трябва да избереме нещо. Може абсолютно много повече да се каже от това нещо, може много по-различен начин да се каже, но генерално смисъл трябва да си избереме някакъв път, който да вървим, да сложиме целите
да сложим някакъв план, да сложим някакъв таймлайн, това забравих, нали, смисъл от точка А до точка Б практически, с време тук да започваме, смисъл до 2 месеца искаме това да се е случило, до 5 месеца искаме това да се е случило, до година искаме минимум това да се е случило, нали, някакви такива обозрими цели и оттам нататък вече сме в играта. И от тук нататък ще правиме грешки и ще се учим от тях, ще изчистваме тези грешки, ще получаваме обратна връзка от аудитория, клиенти, приятели, специалисти и така нататък. Ще подобряваме, нали, смисъл, ще знаем поне какво да подобряваме, защото в момента буквално стреляме на сляпо. Ние практически сме получили, да, има тук там някакви критики, това е съвсем нормално и те са критики, за които ние по-скоро знаем в повечето случаи. Но така или иначе, те не са показателни смисъл. Тоест, иначе казано, повечето хора казват, управете си качеството. Добре, окей, да, ще го оправим, важно е, наистина. Но на самия клип може и по-добре. Но като цяло контента се харесва до момента и единствения фидбек, който сме получили, че ако така го правим, нали, профит трудно. И ако го правим за чисто забавление, супер. Аз, между другото, не съм готов да си губа, нали, много ми е приятно да се виждаме, но това е вече в забавната част. Нали? Смисъл, че малко ми е, нали, и то ще трябва и повече продукция, на мен ще ми бъде трудно да си губа 2-3 дни в седмица, защото това се устойностява на няколко стотин лева, нали, смисъл. От мой труд, ако ги използвам, за да правя нещо, с което получавам профита, пък аз се занимавам с различни такива неща, ще получа няколко стотин лева, да си губа на седмица няколко стотин лева, нали, малко ми е в повече, плюс допълнително, че има и някакви разходи, нали, смисъл, тях не ги броя за храна и така нататък. Аз говоря само, че времето, в което не съм работил и сме правили това шоу, нали, смисъл, за сега съм супер dedicated на идеята. Обаче не знам след една година и особено пък детенце, когато живот и здраве, нали, се появи, аз не съм сигурен, че мога да отделям по няколко хиляди лева на месец, не са буквално над 1000 лева, за да правя едно шоу, което няма абсолютно никаква гаранция, че нещо се случи поради причината, че даже няма бизнес план. А също така не мога да направя бизнес план без вас. И не може вие да ми кажете на всяко нещо еднакво. Да, това е добра идея. Да, това е добра идея. Смисъл, казвам го наистина. Смисъл, казвал съм ви го и на живо. Може би сме уморени, когато го говорим. Може би започваме с това, пък вие ми казвате, дай сега не си го говорим това, дай да подобрим качеството, или дай да заснемаме, или тук дай да направим това, за което сме се видяли. Това, ако не искате да сме се видяли, ето само го гледате, защото е доста важно. И на двамата ще го правя това. Искам много сериозно да поработиме по тези въпроси съвсем скоро, защото ако не започнем от сега, това изисква време. Това няма да стане от единия ден за другия. Направи маркетинг китсе, какво стана? Много хубаво, виж какъв хубав продукт, пък и няколко човека казаха, че е идеален вече. Защо нямаме аудитория? Защото това е процес. Това е процес. Със сигурност е процес. Даже да имаш много достъп до огромни капитали, в които да инвестираш, пак отнема няколко дни, докато се активира маркетинга. Нали, смисъл, говорим в милиони да имаш, пак няколко дни до няколко седмици, до няколко месеца, за да се активира маркетинга. Айде да караме, ако са милиони, ще бъде няколко дни до няколко седмици. Но ако искаш с минимален бюджет ти реално погледно да направиш качествен маркетинг, обикновено трябва да заложиш повече време в играта. Т.е. да кажеш, да, може да се случи, но това ще ми отнема няколко, не знам, нали, смисъл, 1-2 години, примерно, да речеме, докато бъде изпълнен основния минималистичен първоначален таргет. Нали, заради това обикновено хората вкарват ни пари в маркетинг, виждат, че също ефектът е доста добър. Ако имат качествен продукт. Да кажем, че ние имаме до някаква степен качествен продукт. Да кажем, че може да се хареса на хората, да кажем, че имаме контент, да кажем, че много има какво да се подобрява, което също не е изключителен минус поради причината, че хората могат да ни кажат по какъв начин да искат да го виждат и от тук нататък ние трябва да се повлияваме и прочее и прочее. Вече това може да си го говорим, има някакви мнения, но така ли иначе и с надграждането, нали, смисъл, обикновено от маркетинг виждаш, че има огромен резултат и просто решаваш, че по-скоро ще инвестираш повече в маркетинг
относително по-бързо, така че не се стига до 1-2 години, стига се до няколко месеца, в които нали, първо пробваш с по-малки суми, някой път не се получават много добри кампанийки, но в крайна сметка нали, фащаш някакъв ритъм, виждаш за какво става дума, виждаш кое работи и решаваш просто да вкараш повече там, защото виждаш, че примерно да речем, не знам, всеки 100 евро над първите 5000, примерно, които вече си инвестирал, ти правят примерно 300 евро. Тоест, нали, от 100 евро маркетинг ти имаш профит 300 евро, нали, което дет се вика, каквото и да е 200 евро, ако си ги разделиш на някакъв период от време и между тримата не се е нещо. В смисъл, най-малкото ще ни плаща храната, пък ще остане да се почерпим. В смисъл, тук говорим за по принцип това може да бъде на клип или на такова, не смисъл, зависи, но няма да бъде на месец, не? Ще бъде на, примерно, максимум няколко дни. Така че, и плюс това пак казвам, то е по-скоро ние вече има някакъв контент, вече има някакви материали, така че от тук нататък, нали, смисъл, да, с правилния маркетинг може да се стигне до правилните хора и от тук нататък може това нещо да се започне да се зове бизнес, защото в момента е по-скоро някакво забавно проектче, в което се забавляваме и малко повече си губиме времето, нали, смисъл, забавляваме, нали, съм буквално смисъл, а не е до такава степен и нали, не е до такава степен свързано с някакъв вид работа. И това искам да кажа. И е много важно да го кажа, затова сега го казвам. Около час стана, както предвидих преди малко видеото. Ами това е горе-долу всичко, което искам да кажа. Благодаря ви, приятели!